съжаление няма такова цкало задалече. Аз точно че много обичам да скачам напред-назад по сцената. И сега ще съм залепен за лаптопа. Здравейте! Аз съм Боби. Приятно ми е. В някои среди съм известен като Боб. В някакви по-интернетски среди. В някои по-формални среди съм известен като Борислав Станимиров. И програмирам от 17 години. Въобще. Професионално от тия 17 години и от 11, имам 11 години стаж, така че имам някакви там 5% бонус към заплата по задължения. Българските закони са такива. С игри се занимавам от около 8 години, от 2006 всъщност. Програмирам игри и ще водя, има опасност да водя в SoftUni един fast track курс по не се знае какво. Може би по C++, може би по графично програмиране. Ще видим точно, може би, трите. Тъй, някой от вас писал ли игри? Ако мога да ви попитам, някой да се занимава с такова нещо. Добре, не стоя. Втория въпрос, не виждам много ръце. Как бе писаха, падат едни камъни и бягаш от тях. Това го писаха всички. Този въпрос може би ще стане излишен при това положение. Дали някой писал 3D игри, такава 3D графика. И този въпрос още по-излишен, дали се занимава с кода от по-ниско ниво. И този въпрос въобще не е излишен, защото много хора останаха без транспорт. Предлагам да може да останат от тия, които нямат транспорт, тия, които предлагат места, ако може да се оговорим по някакъв начин след лекцията. Да, който има свободни места, нека да не се втурва веднага да изчезва. И сега ще видим за какво ще говорим. Първо, какво не е тази лекция, защото много хора може би ще си мислят, че тук ще стане нещо интересно, то няма да става. Лекцията в никакъв случай не е изчерпателна. Лекцията даже не е образователна, толкова доколкото не се очаква вие да след тази лекция кажете аха, вече всичко знам и почвате да правите игри. Не отговаря много на заглавието, защото не покрива абсолютно всичко за това как работят компютърните игри. Покрива много малко, повърхностно, много неща. Няма да си говорим за бизнеса на игрите, как се правят пари от компютърни игри, в никакъв случай това няма да бъде засегнато. И няма да става дума за игрите като игри. Няма да става просто именно за това е стратегия, това е ролева игра, техни специфики на разработка на такъв вид продукти, няма да бъдат засегнати. Тъй, а все пак какво ще бъде? Ще си говорим за средни и големи класически игри. Какво е класически игри? Класическите игри са такива, каквито имат графика, имат някаква симулация, която се случва отзад, и играчът интерактва по някакъв непрекъснат начин с нея, графиката се променя, презентацията се визуализира това, което той прави и това се отразява в света. А не, например, игра, която би могла да бъде бесеница в браузъра или нещо подобно. Това също са игри, има много такива игри, които не са класически и ние няма да ги засегнем и тях. Тъй, ще споменем горе-долу как се правят игри, поне повърхностно. Ще споменем какво има в игрите, отдолу какво седи, какъв е кода, поне повърхностно. И ще препуснем през един тон материал. Като ви казвам един тон, имам предвид 20 тона. Ще кажа за пъти всичко ще кажа по една-две думи. Това е цялата идея на лекцията. Да може вие да чуете някакви неща, да разберете може би някой от тях, да харесате някой от тях или да се оплащате от някой от тях и да кажете не мога да се занимавам с това никога вече. Почти всяка точка, която тук виждате като точка в тази лекция, може да се направи от нея една самостоятелна лекция за много от тях и собствен курс може да се направи. Нещо, което тук е една точка, може да направим един курс от 40 часа, в което тази една точица ще я научим. Това е... Та, ще видим няколко кратки примера. Шарнийка, защото ако показвам само бели букви на син фон, ще заспите. Та от време на време ще има малко такова... спокойна шарнийка, за да може хората да се порадват малко на нея. И целта е да видим точно така, да ни е страх от игрите, или да ни е страх обратното, както вече казах, може много хора се оплащат. Та, как се правят игри? Еми това не е като игрането на игри. На времето, когато за първ път почна да го работя това, отидох при баба ми, защото всеки един човек, когато почне да прави нещо много, отива при баба си. И казах, бабо, аз почнах да правя компютърни игри професионално. И тя се отрече от мен с държавен вестник, защото си мисли, че аз като правя компютърни игри, това е само, че аз почвам да играя компютърни игри по цял ден и детето пропадна. Може да смениш микрофона, другия е по-качествен. Този микрофон. Само го включи. Сори, ама... Пробай. Тест. Добре, тук ще го държа. Правенето на игри не е като играенето на игри, в крайна сметка много...
добре може да се каже, че е правен като всеки друг софтуер. Човек се програмира, от гледна точка на програмиста поне. Върши се работа, много, много сходни неща има. Почти всичко, което се прави в другия вид софтуер, важи за това, когато се програмират игри. Имат някакви специфични предизвикателства, които не са толкова популярни сред другия вид софтуер. И това са най-вече сроковете, защото всеки ще каже, нашите срокове са най-важни, нашите срокове са най-важни. Ама в игрите сроковете изведнъж, особено когато човек иска да продава, това важи до неимоверна степен. Другото е, че кодът трябва да бъде ефективен, че играта иска да върви бързо, а не ни засича да прави такива неща. И хората да са много тъжни и да не могат да играят. Другото нещо е поддръжката. Това много го има в много видове софтуер, но при игрите поддръжката е понякога критична. Пускаме някаква игра, която се случва често, в нея има някакъв бък, ние трябва веднага да го правим. Хората да седат на ногти веднага след релиза, дали няма да излезе нещо за оправяне и такива работи. И полипарадигмалност е дума, която много обичам да използвам, защото звучи много страшно. И не ми се не дава често да използвам полипарадигмалността. Това означава, че в игрите, искам да кажа с това, че е засегнато почти всичко. Ако в някакъв вид софтуер, да кажем, се занимаваме повече с бази данни, или повече с графика, или повече с това, или повече с това, за игрите може да се каже, че се занимавам всичко от много. Тъй, много роли влизат в разработката на една игра. Много роли не значи много хора. Един човек може да изпълнява много роли. Спокойно има случаи, в които само човек прави значително голяма игра, просто изпълнява всички тези роли. Тези роли са, например, освен програмиста, гейм дизайнер, човек, който ще измисли какво всъщност представлява смарт игра. Има много художници, артисти, има хора, които са левел дизайнери, които ще наредят света на нашата игра и така нататък. И това е скучната част. Как ще направим играта, как ще измислим какво е игра, какво ще нарисуваме, какво ще е шаренко и така нататък. Какво, как ще звучи, каква музика ще има. Това не са интересните работи. Интересните работи предстоят и те са програмирането на самата игра, математиката, която стои за програмирането на игри, архитектурата, как си дизайнираме енджина, така че енджина ни е много готин и хората си кефат да го ползват. След малко ще кажем точно какво е енджин. Всичко много, както вече казах. Та. Езици за програмиране, които са популярни в такъв вид игри, за които в момента си говорим. Средните класически игри, средните и големите класически игри, е C++ на много, много, много първо място. Защото, просто защото ни позволява ние да изцоцаме абсолютно всичкото последно нещо, което хардуера може ни даде. А това често, когато искаме да направим някакво особено големите класически AAAAA заглавия, това е много важно за тях. Да са върха на върха на върха на върха на технологиите. И просто C++, понеже позволява да слезваме в много най-низко ниво, си менажираме ресурсите от най-низкото възможно гледна точка. И затова той е често избор за тях. Естествено, особено в наши дни, когато компютрите стават много мощни, до такава степен, че хората не могат да смогват на това, колко мощни стават компютрите. И много други езици появяват. Има много игри PC, C#, на Java, включително и такива скриптови езици, като Python. JavaScript в момента става за такъв вид игри много популярен език. Истински 3D игри, които връзват браузъра ви, може би сте виждали. Примерно би могло съвсем скоро игра от ранга на Diablo 3 да се появи в браузър. А както не се правят игри, не се правят без планиране, и това също важи за всеки вид софтуер, но тук от огромна важност е това. И то не е толкова планирането на как ще разработим конкретния софтуер, а планирането на какво ще има в този въпросен софтуер. Това е толкова работа на програмистите, които естествено също трябва да планират, но най-вече на гейм дизайнери и такива хора, които се занимават с това, които ще направят дизайна на играта. Много рядко човек може да седне и да направи игра и така от нищо. Сега ще направя това, сега ще добавя това, сега ще добавя това. Не става. В общия случай трябва да има някаква обща концепция, която естествено може да търпи някакви леки промени, но работи по специален начин. Тъй, сега без бира, и казвам бира, аз всъщност имам предвид екип. В много видове софтуер има така наречените Code Monkeys, имат място в тях. И това са програмисти, които как да кажем, и те просто не разбират много или нямат желание да станат по-добри, ами са ми дали някаква работа, когато те си правят едно и също нещо, нон-стоп, те са добри в това, те са свикнали да се занимават с него. И с игрите това, съжаление, е неприложимо. Там от много програмисти се изиска да знаят много, да работят тясно в екип, по една задача много често работят много хора, много рядко има, ми ти това си го правиш, ти си го прави. Трък каунта на фирмата, ако знаете какво е трък каунт, трябва да се поддържа висок. Търкаунт е фирмата колко души трябва да изгази камион, че фирмата трябва да умре. Това е. Ако един такъв, това е лошо. Ако един го изгази камион и фирмата умира, мек той е мастерът, който държи абсолютно всичко, това не е хубаво. Стремете се поддържате нисък търкаунт, независимо какво правите.
Та, архитектурата на игрите е какво всъщност е кода отдолу, който живее, какво прави. Е в общия случай нещо много просто. Това е един безкрайен цикъл от фреймове. Фрейма е едно минаване през този цикъл, изненада. Това, което вие виждате от фрейма, е както като гледате кинофилм, да кажем. Вие знаете, че той на лентата има отделни снимчици. И това също се наричат фреймове. Лента се върти, снимчите се променят и така вие имате илюзията за някакво движение. Игрите работят на същия принцип. Та имаме един безкрайен цикъл и на всяка итерация от този цикъл ние изчисляваме се едно състояние на света, една картинка, която ще покажем в момента, изчисляваме една инкрементална стъпка от симулацията на този свят и така нататък. И в игрите, то в този цикъл, както вече казах, има презентация, като презентацията включва графика, това, което виждаме на екрана, включва звук, това, което чуваме от колонките на компютъра. И може да включва вибрации. Знаете, че много от такива конзоли имат джойстици, които като правите нещо, може да вибрират. И може да включват най-различни неща, които по някакъв начин човек възприема. Сетивата на човека са това, което за него е предназначена презентацията. Може да се направи теоретично игра, която мирише на нещо. Другото нещо в цикъла, освен презентацията, е симулацията. Това е нещо, което ние не виждаме, но то влияе на това, което ние виждаме. То изчислява какво всъщност ще бъде самата презентация. И симулацията, естествено, може да включи някаква вид физика. Това е как обектите помежду си взаимодействат, може да включва изкуствен интелект. Изкуствен интелект, как гадовете в този свят, в който ние играем, ще мислят. Включва се естествено и естествен интелект, който сте вие самия. Част от симулацията е вашия вход в самата игра. Как вие цъкате по мишката или по джойстика или по каквото е друго. Игрите имат други аспекти, които са в този свят живеят, но в рамките на фрейма. Това е състоянието. Това е текущото положение на нещата, как persistent state се да се поддържа в играта. Да може да се запази положението, познанието за какво се случило в предния фрейм в следващия. Мек ние трябва да имаме някакво парче памет, което ще държи текущото състояние на самата игра, за да може да се движи така, не всеки път започваме на всеки фрейм отново и така нататък. Това е в общи линии състоянието. Естествено, това е много повече и повече информация в общия случай. Там имаме обекти, които са просто понятието обект, както вие сте сигурно се занимавали с C-Sharp или с каквото и друго програмиране, значи тя имате обекти, това са главните неща, играчи в вашия софтуер. И тук по същия начин имаме такива неща, но те има специални предизвикателства за тях, които малко ще разгледаме. Има нещо като сериализация, да кажем, как ние по някакъв начин ще прехвърляме тия обекти, или ще направим сейф на играта, ще ги запишем на хард диска, или ще прехвърляме по мрежата напред-назад. Това пак минава през областта на сериализация, как да запишем данните в някаква памет, да я прехвърлим по някакъв начин и да се върне обратно при нас. Има и оптимизация, което въобще не е маловажно и много хора го подценяват, но понякога до такава степен се карат хората в оптимизация, че трябва да обръснеш една микросекунда от нещо, ако трябва. От тук една микросекунда, от там една микросекунда, за да се получи някакъв такъв приемлив фреймрейт, да може потребителя да играе без да умре от старост. Това е горе-долу код, който може една игра да изглежда по този начин. Ние зареждаме реално света, който ще играем, пускаме си този безкрайен цикъл, гледаме входа, който е клавиатурата на потребителя като цъка по нещо или джойстика или мрежата, ако други играе в мрежа, вход ще идва и оттам. Симулираме света и правим презентацията. И накрая, примерно, когато излезем от играта, правим някакъв сейф. И това е единственият код, който ще разгледам тук. Насладете му се, нататък продължаваме с общи приказки. Това в игрите, освен това, има математика. И като казвам в игрите има математика, имам предвид да кажем в 3D игрите. Във всяка игра имам естествено математика, но не цялата математика, която в момента сега ще си кажем, присъства във всяка игра. Тази, която присъства в преобладаващата част всичките, е линейната алгебра и аналитичната геометрия. Което, ако някой не се е занимавал с това, може би му звучи страшно, но това е едно от доста приятните и благи неща в самата математика. Човек даже може само да се хване, да го понучи, интуитивно е, готино е, работи. Това включват вектори, матрици, трансформации на тези матрици, защото ние ще искаме да хванем някакъв обект, да го завъртим, да го движим напред-назад. Това са трансформации. Може да сменяме координатните системи. Смяната на координатната система всъщност е как ние виждаме нещата в света. Защото ако нещо на позиция Х в света, а ние гледаме към позиция Y, ние трябва да прехвърлим това нещо от неговата координатна система, световната, в координатната система на нашата гледна точка. Това е точно така, реално работят игрите. Прехвърляме неща от света в областта на нашата гледна точка. Сменяме координатни системи по много други поводи, естествено.
имаме разтягане и изкривяване на обекта, това бъдат много такива неафинни трансформации, или обръщане огледало напред-назад, или композиция до композиция на матрица, което е просто произведение, но композиция звучи по-газарско. Имаме кватерньони. Кватерньоните са хиперкомплексни числа, което звучи хиперкомплексно, но реално те ми позволяват да правим готини ориентации и ротации в света. Ако някой знае какво е комплексни числа, кватерньоните, освен и компонент, имат G и K. Не е толкова страшно. Имаме лъчи, естествено, като цъкнем някъде, искаме да изберем този обект или да застреляме някой, като го стреляме, това пак с математиката на пускането на лъчи. Имаме равнини, имаме проверки за пресичане, дали някакви обекти ще се сблъскат напред-назад. И още много неща. И всяка на тия точки може да си отиде в отделна лекция, както вече казах, а някои в повече. Друго нещо е, че има анализ, математически анализ в случая. И освен обичайните работи като производни и интеграли, имаме диференциални уравнения. Това е за физиката. Сега, не е необходимо, човек може да напише една много сложна игра или да участва в правенето на много сложна игра, без въобще да се занимава с тия работи. Защото това важи най-вече за симулацията. Физическата симулация, или да кажа, понякога трябва да пише звукова симулация от ниско ниво, там има диференциални уравнения. И числените методи са една от най-важните ни помощници там. Числените методи ни помагат да сметнем нещо бързо, без да е много прецизно. И за щастие, хората са глупави и не могат да преценят дали нещо е супер добре физично или с много малко отклонение. Когато численият метод ни дава някакво приемливо отклонение, каквато да е евристика, ние го правим. И численият методи наистина са много важни в игрите. Това почти всичко навсякъде се използват. И за диференциалните уравнения, за анализа, понякога даже когато искаме да изчислим някакви матрици, не смятаме матрично уравнение, което би било бавно, използваме някакъв числен метод, за да го решим. Естествено, имаме дискретна математика. Дискретна математика има почти всяко програмиране. Това са конкретни бази, структури от данни, графи, дървета, такива работи. И числени методи. И сега да преминем малко към детайлите, какво точно представлява кода в играта. Първо да минем към графиката. Графиката е най-шареното и най-интересното нещо и всички веднага искат да видят какво прави графиката. Графиката работи на видеокартата. Видеокартата на нашия компютър е нещо, което е безобразно мощно. От една гледна точка, от друга страна е безобразно глупаво. Видеокартата представлява компютър, който има буквално хиляди процесори, които не са много мощни, но са хиляди. Което означава, че когато искаме да парализираме нещо, това става много добре. Всеки акселератор, видеокарта е вид акселератор, ни дава нещо подобно. И начинът да се възползваме от това нещо, да пишем код, който видеокарта да разбира, са тези API-та, D3D, DirectX, част от DirectX и OpenGL. Това е начин да си комуникираме с видеокартата и те двете правят едно и също нещо и са различни и е много дълга дискусия защо света се е развил от това, че и двете съществуват. Накъсно казано го прави Microsoft, а другото е open source. И съответно това, което го прави Microsoft, работи само на Windows и Microsoft-ски неща, освен ако не ползваме някакви хитри емулатори и така нататък, OpenGL работи на всичко, на хладилник, пералня и Arduino. Да, графиката представлява проектиране на полигони. Ние имаме някакво тяло в света, това тяло е образувано от някакви полигони. Обикновени равнинни фигурки, най-често триъгълници. 99.9999% от случаите са триъгълници. Искаме да нарисуваме някаква сфера, разпределяме на малки триъгълничета и това нещо го показваме. Ние проектираме полигони с едно върху екрана. Да, полигоните са... Да. Смисъл, кое е изключението ни? Че понякога може да рисуваме кладове. Понякога може да рисуваме фигури, които... отсечки, може да рисуваме точки, има такива една хитрост да рисуваме точки, които в крайна сметка се репрезентират като квадрати. Като човек да нарисува точки, те не излизат като един пиксел, а излизат като цели квадратчета на екрана. Там има и хитрости за партикъл системи, които може да се правят по този начин. Но в общи случаи разглеждаме света като набор от триъгълници. Някои видеокарти поддържат рисуване на кладове на четириъгълници. Ама това е... никой няма да тръгне да прави игра, която се възползва това нещо. Тези полигони, тези триъгълници са ставени от вертекси. Вертекс означава връх, само че вертекс е английската дума, ние сме фешън и ще говорим на английски. Тези вертекси имат някакви атрибути, естествено. Един от тези атрибути е очевидния, това е позицията. Не е изключително да го има, естествено, но това е пример за атрибут. Другото е нормал. Какво е нормалата, накъсо казано? Ако си представите, че аз съм обект в триизмерното пространство и си берете една точка от мене и как светлината ще отрази от тази точка. Тя има тази точка една илюзорна права тук, която е нормалната, и светлината според нея ще отрази по някакъв начин. И това всеки вертекс може да има нормала по този начин. Сега,
Вертексите и полигоните минават през едни такива неща, които се наричат вертексни пикселни шейдери. Има и други шейдери, но няма за какво си говорим за тях сега. Та вертексните пикселните шейдери ни служат да покажат модела. И аз сега да ви покажа тук един пример с вертекси и пиксели какво са и що са, обаче това не е достатъчно готино и затова ще минеме така. Вертексите реално са ето тези точки тук. Това е вертекс, това е вертекс, това е вертекс, това е вертекс. Връзките между отделните полигони, от които е съставен този модел. Пикселите, знаете какво са пиксели по дяволи, това са сивите точки, които реално ни дават илюзията за плътност на това нещо. И тази илюзия продължава повече, отколкото си представяте, защото в много случаи ние някъде, вертексите се наричат геометрия. В много случаи ние не разполагаме с геометрия, а задаваме илюзията за геометрия. Виждате ли колко гладка изглежда тази дама? Докато реално, ако си представите съставено от такива квадратчета в реалния свят, би изглеждало съставено от квадратчета в реалния свят. Тази гладкост се постига с някакви хитрости. И сега, примерно, може да разгледаме една такава хитрост. Ето тук. Това е една програма за редактиране на шейдери и това е тук един пикселен шейдер. Той в момента ни връща зелен цвят. Червен цвят. Б, Г, Б. Това са компонентите на цвета. Последното е алфата. Искаме да е непрозрачен. И ето това е резултата. Една червена топка. Сега ние можем да направим една хитрост. Да се използваме това, че тази топка има нормали. И да направим какво, как ще отразиме светлина от нормала в най-елементарния вариант. Това е с скаларното произведение на светлината, на посоката на посоката на светлината или позицията на светлината с нормалата. И сега това нещо, ако го пуснем, вижте какво става с топката. Тя в момента е осветена по някакъв хитър начин. Ако даже може да се поиграем, направим така, вместо да слагаме топката да е по точно този начин, може да направим да умножим нейния цвят по това затъмняване и като го пуснем това, топката ще стане черна. Що? Ага. Що това е триизмерен вектор? Той може да ги умножа по този. Като го пуснем това, както вече казах, топката ще стане червено затъмнена. Естествено, може да сменим модела, не е необходимо да е топка. Тръгнахме на ниво дами, ще сложим тук нещо такова. Не е чак толкова, сега ще завърта малко светлината. А кой е софтуера, който ползвате? Това е RenderMonkey, това е една много стара програма. За нещастие спряха да го бутат напред, но хубавото е, че е изключително лесно да се пусне човек да напише някакво шейдер и да си ходи. За съжаление не поддържа последните стандарти на шейдерите и последните възможности, които видеокарти ни дават. И са малко ограничени тук, но за този елементарен пример работи естествено. Сега ще преместим малко светлината просто. Да е по-отпред. Оп. Да, ето не е съвсем облечена, все пак както се вижда. Иска да ви кажа, че вижте, че тя изглежда заоблена. Въпреки че, реално, ако направим да се рисуват, да не се рисува запълването, да се рисуват само вертексите, филмот. ABCD, F, да, дяхо. Това означава да не се рисуват, ето сега като зумнеме, ще видите конкретно триъгълниците, от които тази жена е съставена. Даже може да сменим модела с още един по-простичък. Това обаче е неприятен. Слон отдолу, виждали ли сте? Ето вижте слона как става такива триъгълници. Обаче въпросът е, че понеже всяка точка има нормала асоциирана с нея, а не всеки триъгълник, и това ни позволява да създадем илюзията за заобленост. Защото ако в краищата на една отсечка има две нормали, които са е така, ако интерполираме между първата и втората, ние ще получим ето такова се едно, илюзията за заобляне. Всяка една точка, ако поискаме нормалата в нея, тя ще е някаква интерполация между тези двете насочени настрани нормали. Може да видим и доста други такива шейдери. Това е много простичък шейдер, който в момента го направих. Имайте предвид, което е специалното в случая. За всяка едно пикселче, което виждате тук, се вика такъв пикселен шейдер. Една игра колко върви, да кажем, 2000 по 1000, което прави 2 милиона пиксела. И това, да кажем, искам да върви с 200 фреймрейт или с 100 фреймрейт. Това означава, че 100 пъти в секунда се изпълняват 2 милиона програмки за всеки един пиксел. Да си представите какво животно е видеокарта всъщност.
По-скоро обаче нямаме време за други неща, за други шедри, после мога да ви покажа, ако искате. И сега продължим малко с графиката. Графиката има камера, това е как ние виждаме света, това е седна позицията на нашия монитор в света, който той се намира. Имаме процедурна геометрия, която се изчислява не като, както тази слона или мацката от преди малко бяха заредени от файл, който някой артист е хванал и го направил в 3D Studio Max. Процедурната геометрия е нещо, което програмистът трябва да генерира според някакви функции. Например, повърхността на някаква вода как се движи. Или пък може по някакви терена да го направи това. Имаме текстури, което е много сложна дума, за да кажем картинки. Текстурите са реално начинът, по който нещата, които се слагат върху нашите обекти. В света на програмирането на 3D игри, текстура и картинка в общи случаи е едно и също. Независимо за какво се ползва тази текстура, въпреки текстура, познайте, значи материал все едно. Грубо казвам на български език. Но даже да покажем някаква картинка просто като спрайт в света, като Марио да играем, това пак ще го наречем текстура, защото ние обичаме да си смислиме такива думи. Имаме светлини, като светлините при малко видях, светлината беше просто един вектор. Светлината не е нещо, което има физическа репрезентация в нашия свят, тя е просто една точица. Имаме анимации, това означава, че обектите вече почва да се движат. И анимациите, които вие може би сте виждали, са отделни съставени кадри. Това, което пусна много бързо едно след друго, имаме иллюзията за движение. В света на компютърните игри много често има скелет анимации. Както имате скелет, който е една такава проста структура на фона на вашето останало тяло, там може да създаде някаква така поредица от матрици, които взаимно са в пространството на горната и закачваме вертексите вече за тези матрици и по този начин работи анимацията там. Както вече казах, много неща ще си говорим. Има environment mapping. Environment mapping означава какво е, как света, околния свят се отразява върху нас. Примерно, ако аз съм направен от огледало, вие всички се отразявате в него. Съответно, начинът аз да бъда изрисуван в някаква компютърна игра, ще бъде чрез environment mapping. По някакъв начин се разбере информация за околния свят. Имаме сенки, като сенките на късо казано са какво вижда светлината. Ако се поставите вие на място на светлина, вие каквото виждате е това, което ще бъде осветено. Това, което не виждате, е това, което ще бъде в сянка. Така че горе-долу това да направим сенки, работи на сходен принцип с това просто да изрисуваме нещата в света. Само че в един случай ги рисуваме от гледна точка на екрана, а в други случай ги процедираме с тях от гледна точка на светлината. Продължаваме с малко графика. Кълинки имаме в графиката, което означава да махнем обекти на някакъв принцип. Като например някакъв обект може да е скрит зад друг обект или някакъв обект да е извън просто нашето поле на видимост. Няма смисъл да го пускаме през цялото пайплайн да седи да вирее. Имаме полупрозрачност и в този случай често не можем да махнем един обект ако така, защото когато един е, ако един е пред друг, ако махнем обект, който е зад друг, обаче първият е полупрозрачен, ние че зад полупрозрачен обект, значи всичко ще изчезне. Такива неща трябва да мислим също за полупрозрачността и в случаи, в които не можем тук така да махнем обекти. Имаме постпроцесинг. Постпроцесинга е нещо, което вирее отгоре на всичко, например HDR. Или пък някакви такива блум ефекти и ефекти, които се появяват в сцената, в областта на монитора. В много случаи с по-процеси хората правят дъжд. Не такива капки, играете рейсър, карате си колата, някакви капки правят плёк на вашето екранче. Това не е нещо, което е в 3D света, това е изцяло ефект върху екрана. Това е някакъв постпроцесинг ефект. Имаме помощни визуализации, с които ни помагат да бъгваме. Имаме нива на тайл, което означава, че един обект, който е далече, ние няма нужда да му вкарваме цялата тази геометрия, която е сложна за него. Имаме потребителски интерфейс, което значи потребителя как може да цъка такива преследци, да види колко кръв има неговия герой, такива работи. И една картинка, която ни показва какво може да направим всички тия работи. Това е чиста графика. Аз избрах, защото съм шоп и асансьора се казва лифт 0. Обаче аз като шоп, естествено го прочетох лифто. И си казах, пейно, качвай се го лифто. Но сега да видим нещо друго, което може би също е интересно. Е, какво също може да направим в цялата тази графика? Рун. Би трябва да се зареди. Това е един енджин. Unigine се казва. И това е програма написана с този графичен енджин. Само ще сега ще направя тук някакви работи. Оп. Малко бавничко. Лаптопа ми не е от най-мощните хора на света. Те се чува този звук? Не, от това се чува. От прожектора се чува, защото звука минава по това по HDMI. Мари. Добре, вижте каква ширинийка, която в случая е някаква графика. Пак нерви с много годен фреймрейт.
И това е нещо, което в реално време се изчислява. Вижте колко пиксели са това. Всеко едно от тези пикселите извика на някаква функция, за някои повече. И тези функции не са много прости. Това е графика в реално време. Ето вижте какво може да се получи с нея. Колко шаренко. Тревички и цветенца. На момента прилича директно като видео, съедно, че гледаме нещата с камера в истинския свят. Готина. Първата ми работа в света беше да правя терен. И нещо подобно на това видео беше това, което ни вдъхновяваше, за да направим терен да изглежда по много готин начин. И бих казал, че се справихме до известна степен. През 2007 година средния сняг. Там толкова с тази шарника, после може да погледаме още. И сега, звуци. Звуците са най-подценяваната подсистема, която съществува в игрите. Имаме звуци в света. Какво е характерно за тях просто? За тях е характерно, че искаме да са с триизмерния свят нашите звуци. Искаме, когато някакъв звук е отстрани, да се чува както се е научил отстрани. Искаме, когато един звук е зад нещо, да се чува заглушен, се е научил за това нещо. И на моменти възпроизвеждането на звуци има много общи проблеми, общи решения с възпроизвеждането на графика. Защото начинът, по който подхождаме към това какво се чува, какво виждаме, какво чуваме, ако искаме да анализираме това мога ли да го видя, това мога ли да го чуя, горе да алгоритмите са едни и същи, защото анализираме един и същи триизмерен свят. Скриване на звука под пречка, съответно някакви други ефекти искаме да правим на звука, ако се пъхнем в вода, и такива работи. Музиката естествено съществува в игрите, не забравяйте музиката. И за щастие в това нещо, понеже много хора го подценяват, някакви се хванали, много други хора се хванали, се казали, абе, аджеба, всеки подценява звуците в игрите, дайте да направим ние нещо по въпроса. Има много библиотеки, които са предвидени изцяло за звуци. Дай сега да разгледаме един такъв тул от една такава библиотека, която ни показва какво горе-долу правят дизайнерите в нашата игра, за да ни помогнат нас програмистите да се възползваме от тия звуци. Това е на F-Mod, се казва, това е F-Mod дизайнера. И сега ще пуснем просто една количка. Какво ще направи саунд дизайнера за тази количка? Това е един ивент, който ние казваме с едно от гледна точка на кода. Ще кажем, пусни ми Car Engine. И не се чува, нали? Да, сети се, че не се чува, да. В случая, защото той има параметри. Ние трябва да го параметризираме по някакъв начин. Да го параметризираме, да му увеличим оборотите. Да му увеличим натоварването на двигателя. И това ние като програмистки променяме тия нещица и се чуват такива работи. Не се чува много добре, за съжаление, от тия колонки, пък тук нямаше възможност да го пъхнем самия лаптоп тук. Имаме и такива работи, които пак няма да ги забележите, но ето това случай ни показва как звукът би звучал от различни посоки спрямо на слушателя. И с такъв тул разполага дизайнера и той може да ни помогне да ни създаде такива звуци, параметризирани по много най-различни начини, така че ние се възползваме от тях и направим готино звучаща кола или ком, или каквото друго ни падне. И библиотеката се погрижи за неща като Доплеров ефект, ще се погрижи за заглушаване, за ефекти и най-различни други неща. Да приеме към симулацията. И симулацията много често хората наричат физика, въпреки че още по-често физиката е много фалшива. Представи си играта Тетрис. Каква е физиката на Тетрис? Нещата падат с постоянна скорост надоле. И това не е нещо, в което ни трябва диференциални уравнения, но сега ще ви кажа, лесно се прави. И много игри, даже сложно изглеждащи 3D игри, избират такова фалшиво решение на някаква заобиколна физика. Естествено, много игри избират и същото решение, да изглеждат по-готино, направят това, направят това. И в физиката, ако искаме да се занимаваме с физиката в компютърните игри, математическият анализ, който споменахме в самото начало, тотално не е всичко, защото ни трябва много точно дискретна математика, структури от данни, които ни помогнат да обхванем целият този огромен свят, който би представлявал нашата игра. При малко в сценката с планините и горите в нея, се представя колко е огромно. Ако искаме да видим дали някакви дървета не се блъскат, ако тръгнем да изследваме всички, да кажем 10 000 дървета и сравним всяко с всяко, това от ранга на 10 000 на квадрат, което последния сведение от БАН е много. Не може да позволим да го правим. И съответно има много хитрости, които как да си оптимизираме нещата, така ще анализираме само тези, които потенциално биха ни поинтересували. Това става чрез фази на физична симулация, като едрата е тази, която анализира целия свят на едро, а пък дребната е тази, която вече нещата, които потенциално са сблъскали, вече ги изследва тях конкретно. Има физични тела, които не са еквивалентни на истински тела. При малко, когато видяхме топката, когато видяхме слона и такива тези обекти,
те не биха се представили по този начин в физичния свят. Излишно сложна е цялата тази геометрия да влиза в него. Човешкото око няма да забележи, ако нещо не е точно с някакви пиксела. Друго нещо, което физиката ни дава, понякога ни помага за графиката. Както по-малко казах, преди малко казах, графиката често искаме да разберем това има ли смисъл въобще да го пускаме да се рисува при положение, че не го виждаме. А физиката ни помага, като ни кажем заявка в света на физиката, какво имате тук пред мен. И тя няма да ми даде нещата, които са зад мен. И ще ми помогне на графиката. Има физичен хардуер, хората правят, но това, което повече правят, е, че използват видеокартата, нейната супер мощ, смята много сложни сметки, за помощ на физиката. Без да рисуваме нещо, ние просто изчисляваме неща на нея. Има много физични библиотеки, PhysX е една, например. Аз сега ще покажа една шарениика от Bullet. Това не е толкова интересно. На това ще отидем на Vehicle Demo-то. Представете си, че правите игра с коли. Ето това е необходимото на физиката, да сметне физиката на колите. Това е безумно грозно, това са точно физични тела. Това са два цилиндъра и една кутия отгоре, която си върху тях. И само може да тренем. И така нататък. И това е физиката. Това са физичните тела, те не са равни на това, което виждате реално в играта. Другото нещо, което съществува в игрите, е изкуствен интелект. Изкуственият интелект, естествено, е това, което е нашия опонент. Често понякога даже е нашия помощник. Често е подценяван, не колкото звучите определено, но какво води, до какво води това, ако човек подцени изкуственият интелект, че играта става глупава? Не знам, сигурно сте попадали на игри, в които играете и усеща за системването на боса, ако стана в този ъгъл и го пуцаме така и той ще умре веднага. И така, това са все продукт на глупав изкуствен интелект, който не може да се справи с някаква елементарна стратегия от страна на противника му. Играта става безинтересна. Сега, въпросът в изкуствен интелект често е конкретен или истински. И това за много хора, които не се занимават с компютърни игри, може би си мисля, че е въпрос. Какво имам предвид от истински, имам предвид невронни мрежи, генетични алгоритми, такива неща, които, когато искам да симулираме истински човешки мозък, тръгваме в този принцип. В компютърните игри няма такова нещо. Правим много конкретен, много специфичен код, който се нарича изкуствен интелект само защото по някакъв начин определя действията на нашия опонент, а не защото има нещо общо с класическия изкуствен интелект, който бихте учили в някакъв университет или нещо подобно. Изкуствен интелект горе-долу работи на този принцип. Чувствам какво има около мене, пускам си сетивата, след това като получа входа своите сетива, изчислявам какво ще направя с тях и накрая извършвам това въпросното действие. Има такива неща, които се наричат state машини, това е най-често използваното нещо, за да се постигне това действие. Има decision behavior дървета, които понякога използват самостоятелно, понякога използват комбинация с state машините. И сега няма да се говорим за decision behavior дървета, но ще видим една state машина. Изглежда много странно, предполагам. Ето тези неща, които са буквичките отдолу, под надписите, са нашия такъв state. Значи да кажем, ако state-а ни е не виждам нищо, не чувам нищо, обаче съм жив, аз почвам да бродя. И сега от този стейт, този стейт може да промени по някакъв начин. Ако почна да виждам нещо, виждате стрелкичката, когато В-то стане на В, аз ще отида към атака. Ако почна да чувам нещо, ще отида към... Ако почна да виждам на някой... Какво става тук? Тия съм объркал доста глупички. Ако почна да виждам някой, приема ще почна да го гоня. Ако почна да чувам някой, ще почна да го гоня. Ако почна ако умра, ще отида към това да се родя наново по някакъв такъв начин. Ако не стигна някой, ще почне да го гоня. Стигнеш според стейта, аз определя моето конкретно действие. Имам някакви съедно посоки, според които това промяната на моя стейт ще ме доведе до някакво ново действие. Това е една много елементарна стейт машина. В повечето игри една стейт машина представлява 50 страници с такива неща. И по-красиво нарисувани. Това го направих преди няколко дни на Inkscape. Виж такъв съм художник, другото нещо в игрите е обектите. При малко споменахме обектите и това са нашите обекти, които ни помагат да си направим нашата игра. Това са най-често обектите са изоморфни, еквивалентни на обектите в света. Ако имаме обект чудовище в нашия свят, ние ще искаме да имаме някакво истинско парче памет, което ще носи цялото познание за това чудовище, което съществува в нашия свят. Простите обекти не работят, защото простите обекти, както може би сте занимавали с нещо друго, един клас наследява друг клас и това е. Но много често имаме някакви такива проблеми. Сега представете си, че имаме превозно средство, имаме оръдие и някои неща като пернишкия гол са очевидни превозни средства, някои неща като гаубица са очевидни оръдия, обаче танка изведнъж се чудим къде го пъхнем в тази система.
езици като C++ ни позволяват множествено наследяване, но това не работи добре, ако искаме танка по някакъв начин да специфицира допълнително поведение на тези неща, което след това се възползва някой друг от него. И това е още по-страшен пример. Това са обекти, които биха могли да съществуват в нашата игра. Ако имаме видим и физичен обект, е вода. Видим и зареден от файл обект е някаква холограма. Зареден от файл е физичен и силово поле. Комбинацията от всички 6 града. Не е много лесно, не е много поне интуитивно това ще се представи лесно в нормален език за програмиране. Затова имаме много специфични неща се правят за игрите, за да могат да се поддържат тези суперсложни обекти. И друго нещо, което те имат като проблеми тези обекти, е, че различните подсистеми се интересуват различни неща от тези обекти. Например, физичната система ще се интересува от неговото физично тяло. Графичната система ще се интересува от неговия модел, как той ще види. AI системата, тази симулационната система ще се интересува от това как той мисли. Композицията в този случай, когато ние фанаме обекти, вместо да наследяваме един клас от друг, имаме един клас, който в себе съдържа много други класове. Това, особено в игрите, просто бие наследяването. В много други случаи също бие наследяването, сигурно ще се занимавате с това. Има едно нещо, което се нарича Anti-Component System. Това служи за организация на сложни обекти. Аз правя подобна библиотека, в свободно си време, open source, фръц, аз съм много готин, правя такава библиотека. Потребителският вход е нещо друго, което присъства в игрите. И това е как вие реално действате на света. Това е с клавиатура и мишка, обаче знаеш, може да е с джойстик, може да е с тъчскрин, може да е с някакви индиански устройства, като на PlayStation Move, дето си помаха човек и това прави по някакъв начин, или на Wii, което вътре с механика го изчислява това. PlayStation Move го гледа някаква камера. Както да е. Така че това не е толкова лесно, не е толкова тривиално, както човек би могъл да си помисли, а потребителски вход, аз ще натиснеш щ, удари по главата и толкова си. Много други неща участват с него. Мрежите, там отново за мрежите може да се направи 10 курса, може би, за видовете мрежи във видовете компютърни игри, но накъсно казвам, там има два проблема, throughput и latency проблемите. Throughput е колко нещо може да предадем по мрежата, което за игрите почти никога не е проблем, защото те имат сравнително малко количество информация предата. Обаче latency-то, както сте виждали сигурно, е огромен проблем. Като нямаме latency, аз пусвам някой там, обаче той всъщност ето там и аз стрелям по нещо, но то всъщност е нищо. И какви ли не хитрости се правят за това нещо, като най-честия е такъв prediction, така наречен. Някой се движи в една посока, аз нали, програмата си казвам, той се движи в тази посока, той сигурно ще се движи в тази посока за винаги. И почва да изчислява по този начин. И реално това, което се получава в много игри, които са по интернет, особено в мрежа, е това, което аз виждам на моя компютър за останалите хора. Това е нещо, което някой е преценил. Това е бъдещето за реалната ситуация, която е пристигнала по мрежата. Просто моят компютър прави prediction, за да може ми да е някаква щогода реалистичен поглед върху света. Така, има неща като синематики, това е някакво видео, което се покаже в играта, това пак е някакви допълнителни неща, които участват в нашите игри. И още неща. Когато правим игра, имаме нужда от помощни инструменти. Такива неща, които ще ни позволят да наредим света на нашата игра. Да сложат всичките дървета и хълмчета, които видяхте при малко това демо. Да подскажат, къде има звукови източници, къде може да има огледало. Да сложат всичко в този свят. Да фанат един отделен модел, да го твикнат така, че да пасне по подходящ начин на нашата игра. Това с помощни инструменти. В съвременето ние имаме парализация. Почти всяка съвременна игра се възползва от това, че компютрите ни вече имат по 1 милион процесора, ето 4 или 8 или нещо подобно, и пускат всички тия различни подсистеми в отделни нишки на различен процесор. Примерно физиката върви на една нишка, графиката върви на друга, изкуственият интелект върви на трета. Такива работи се правят. И освен това, много игри искат да бъдат мултиплатформени. Аз искам това да върви на бойлер и на телефон и на компютър. И освен това трябва да излезе за Коледа, защото всички дечица изведнъж ще кажат мамо, купи ми игра, и аз искам тогава моята игра се продава. Освен това имам поддръжката, както вече споменахме, случва се бъгове, случва се проблеми, понякога играта ми става популярна, аз искам да скарам нова версия, да изцоцвам още преди от хората, какво ли още не. И в общи линии се фащам за главата от всичко това, казах до момента, аз не казах почти нищо. Има проблеми. И сега тук идват енджините вече. И енджина на пръв поглед е нещо много готино. Той ще дойде, ще ни спаси и ще каже, аз съм енджина и ще ти помогна, младежо. Но по-често енджин е това. Нека той прави нещо, има добри намерения, помага ни, но често се случва така, че човек избира енджин, защото няма избор. Но това му вкара повече пречки, не му вкара повече пречки, но вкара някакви допълнителни пречки, които не биха съществували, ако той не беше избрал този енджин. Те не са повече, точно за това хората въобще ползват енджини. Защото видях какво казах преди малко и това на фона на 2-3 неприятни проблема е нищо, което ще ни даде енджин. Така какво може да очакваме от един енджин, като свалим? Енджин си го представи, че една библиотека. Ти може да го свалиш това нещо, да си го инклуднеш в програмата и да почнем да ползваш тези функционалности, които преди малко ти разказах.
Всеки енджин, за да посмея да се нарече Game Engine, ще ни даде графика и обектна система. Много библиотеки, които ни носят повече за правенето на компютърни игри от графиката и обектната система, не смеят да се наричат енджини. И това е култура просто. Културно е, енджина ни предлага графика и обектна система. Често много енджини предлагат мултиплатформеност, да върви на всичките машини, които ни хрумнат. Почти винаги може да енджинът да се плъгват в него съществуващи библиотеки, както при малко ви показах FMO библиотеката за звуци, показах и Bullet библиотеката за физика. Енджин, ако няма физика, почти винаги ще е предвидил някаква възможност да се пъхне съществуваща физична библиотека в него. Даже някой е конкретна. Мой енджин работи само с физикс, да кажем. Има често енджини ти дават помощни инструменти, като това да се редим свят, да редактираме обектите един по един. Много рядко ни дават звук, но за щастие библиотеки като FMOD, като Грени и подобни са много лесни за интегриране. И много рядко ни дават нещо друго. Ама какво друго да ни дадат, е да ни напишат играта сами и да пием бира. Има сега в наши дни са по-популярни стават така наречени Game Maker Engine. Това е енджин, който е всичко в едно. Такива са Unity и UDK. Какво значи това? Че един човек може да седне, да си го отвори това нещо и там ще прави всичко. Ще пише кода за играта, ще реди света, ще редактира характеристиките на отделните обекти, ще настрои изкуствен интелект, ще подреди звуците, ще настрои музиката и така нататък, и така нататък. Тези енджини почти никога не ни дават да пишем на C++ или на езика, на който те самите са написани. Това, което те ни дават, е да пишем някакви скриптови езици, които те ще използват. Например, Unity ни дава да ползваме C#. Ама UDK само Unreal Script ни дава да ползваме. Unity ни дава да ползваме JavaScript, дава ни да ползваме и Lua, но не и C++. Не може човек да пише C++ там. И съответно, това е лека неприятност. Ако искаме играта ни да изтръбуши целият хардуер и да го използва на максимум, няма да се справим с тези енджини. Но ако искаме да направим игра, която е, как казвам, от ранга на Diablo 3, съвсем спокойно бихме могли да направим нещо подобно. Без много зор. И всичко там е на едно място, няма C++, както вече казах, много хора са щастливи от този факт, много хора не обичат C++, и справо смея да кажа. И това е в момента един скриншот от Unity. Какво виждаме тук? Виждаме една сценка от играта, която някой човек прави, виждаме характеристиките на някакви обекти, виждаме долу позициите на обекта в света, може там да ни настроим изкуствен интелект, най-различни неща. Въобще ли това е инструментът, пред който един човек сяда, или група от хора на група от компютри сядат, седат пред това нещо, пулят се в него и в един момент изкарват игра. И това е така наречения Game Maker Engine. С Unity може би ще се занимавате в софтуни. И това беше от мен. Благодаря. Хваща темата за Game Development. Всъщност всеки втори начинаш програмист се мечтая да разработва игри и така нататък. Защото е шаренко, да. За колко реално наистина има реализация в България, като цяло хората са преднамаха Game Development? В България има 4 относително големи фирми, които се занимават с компютърни игри и няколко още малки. Някои от тях не търсят активно, други търсят активно, например GameLoft е много гладна за кадри в момента фирма, защото бизнесът им се разраства, искат да правят повече неща, но нямат повече хора. Обратното може да се каже по-скоро за Ubisoft и те търсят хора, но всички търсят хора като цяло. Има какво да се работи с това нещо в България. Много. И не само за българска фирма. Много случаи човек може да работи от дома си, по някакви конкретни случаи за чужда фирма. Но това вече говорим не по конкретна игра, а по-скоро по някакъв вид middleware, някаква библиотека, нещо подобно. Но това също се случва много. Кой всъщност човек да е разработчик на игрите в обществото? Еми, аз при малко имаш една картинка. Вижте, за много нови игри, които са печеливши, така че... Това да си разработчик на компютърни игри не е кой знае колко по-различно от това да си разработчик на друг вид софтуер. Разликата е по-скоро в разнообразието от неща, затова харесвам работата си по компютърни игри, защото задачите и решенията са изключително разнообразна. От всяка сфера на софтуерната индустрия присъства по нещо, винаги. И това е това, което на мен ми харесва. Но като изключим това конкретно нещо, не е по-различно от това да си програмист на уебсайтове. Тези Game Making Engine са платени, предполагам? Не, безплатни са. Те печелят
Значи, безплатни са, ако си независим разработчик. Всеки един от вас може да файл, си стегли или UDK или Unity вкъщи и да си ги бъца. Без проблем. Това, което те ще искат пари, ако някой е сериозен разработчик и почне примерно, да имат горе-долу плановата им система за плащане, размер на екип или приходи от проекта. Ако приходите ти малки или екипът ти е малък, не плащаш нищо. Даже можеш да правиш комерциални игри с него, без проблеми. За лично ползване също. И това, което другото имат, Unity, специално за UDK не съм сигурен, това UDK значи Unreal Development Kit. За Unity те имат функционалности, които не са достъпни в безплатната версия. Много рядко тези функционалности биха били жизненно важни, понякога са, но примерно има някакви плагини много специални там, ако иска човек да прави много готини, какво да кажа, много готини particle системи, това ще му трябва да плати за допълнителните фичери на engine. Но почти винаги, почти всичко, което може да хрумне на човек, може да направи за безплатната версия. Но при тях аз... Вие може би ви струва, че вече седнете на това нещо и утре ще направите една игра. И даже може би ще успеете да направите някаква проста игра. Но е необходимо да знаете какво стои отдолу, за да знаете вие самите какво правите. Въпреки че това улеснява нещата, човек може да седне и да напише сам нещо, което би било непосилно без него. А доколко има и като да са написани, чисто е така на сепилатура, да цивика някакво отворено там един IDE, за който си предпустява фирма и си го направи така без някаква... 90% от игрите излизали преди 2010 година. И намаляващ процент към наши дни, но може би още повече и все още над 50. Програмистите отварят си плюс плюс и почват да пишат. Ама ти искаш да имаш свидетелство абсолютното нула, или? Защото те, да кажем, програмистите си купуват engine. Или си купуват някакви парченца от engine. Има библиотеки, които, въпреки че не могат да се наръкат engine сами по себе си, ни дават много готини работи. И той сглобява от много такива библиотеки нещо и на база на това си изгражда играта. Примерно Speed 3 е библиотека, която ни дава да правим много реалистично изглеждащи дървета. Аз бих предположил, че големите компании, които правят големи игри, имат in-house engine. Ми някои от тях имат. Crytek са, те са фирма по-скоро за engine, отколкото за игри. Нали, Crysis игрите са рекламите на техния engine, който струва $100,000. И те го пускат игри, за да видите колко е красиво това нещо, искате ли го вие. Но, не, например, EA Games почти нямат... За конзолите имат EA Games някакви вътрешни разработки, но в повече случаи EA Games специално купуват чужди middleware и само работят по конкретните игри. Малко в страните, доколко при разработката на игри, особено такива по-сложни, има в екипите хора, които не са програмисти, например физици? Много, в повече случаи не програмисти, са много повече от програмистите. Значи за една игра, ако играта е много сложна, има много съдържание в нея, това съдържание някой трябва да го направи, програмиста не прави. Аз не съм човек, вече направи оня слон. Оня слон ще е един човек, който се занимава с правене на слоне. В 3D Studio Max или Blender или някаква програма, която служи за редактиране на 3D модели, той ще направи този слон и аз просто ще го зареда и ще го възпроизведа на екрана. Но и такива хора, които правят това, те са речите артисти, тези хора, правят арт. Или ще нарисува кожата на слона по някакъв начин. Това пък няма да се занимава програмисти с него. Това ще го нарисува някаква кожата на слона, а програмисти ще занимава с това да полепи по истинския слон. Но тия хората, които правят това изкуство, са много. Някой ще трябва да прави музика за играта, друг ще прави звуци за играта. И много солиден контингент са гейм дизайнерите. Аз като програмист не взимам никога решението, когато прасне главния герой някакво по главата, колко точки кръв ще му вземе. Гейм дизайнер е този, който на първо място е решил, че ще имаме главен герой и той ще може да праска неща по главата. Той измисля реално какво представлява самата игра. Той описва, разказва, много внимателно документира какво представлява самата игра. И като казвам той, нямам предвид единствения човек. Общото за всичките гейм дизайнери правят това нещо и след това програмистите просто програмират. Естествено това са роли, както вече казах, нали? не са задължително различни хора. Може да бъдат просто един човек да вземе много роли. А другият вид дизайн, който понеже каза, че web development не се различава много от гейм development, защото web development този, който прави така, как ще вижда семейства, не е програмиста, а в случая програмиста лепи слона и го кара да се движи и да се изправя на задните си крака и някакви такива неща. Има ли някой, който се занимава главно с... Защото веб дизайна ползва някакви понятия от много високо ниво, като например браузър.
Ако веб дизайнер представляваше един кабел, по който тече интернет, оправи се, програмиста щеше да направи нещо, което да възпроизвежда това нещо. Щеше да залепи кожата по слона и да го нарече браузър. В случая хората са направили енджин, който ни дава много мощни неща, които програмиста няма нужда да се занимава, кръсли се по браузър и той ни прави всички тези работи. Но все пак крайна сметка някой програмист конкретно написал кода, който ще направи тези неща. Ти каза, че изкуственият интелект всъщност не е такъв, какъвто се учи в университета, а нещо по-простичко. Ще пък става дали някога се по да я сложи? Да, много опити, доколкото знам всичките да ни провалени. Просто все още не можем достатъчно добре да симулираме чрез класически алгоритми за изкуствен интелект някакъв достатъчно хитър изкуствен интелект. Има една история, но сигурно нямам време за тази история. Някаква ще ти разкажа една история, ще видите. В общия случай... американското правителство плаща един бразилион долар или там някаква баснословна сума, за да направи изкуствен интелект, който ще разпознае вражески танк от приятелски танк. И как работят принципно невронните мрежи, всички минават през някаква много дълга фаза на образоване, в която им се показват някакви неща, те откриват по някакъв неизвестен за програмиста патърн в тях, дават тежести на някакви неща, дават тежести на други, в един момент невронната мрежа научава да разпознава патърни, нали, да разпознава прилики между общите неща. И те си мислят, че са готови. Каквото и да му дадат на него в тестовата фаза, той безпогрешно разпознава вражески приятелски танк. И го правят вече машина, която ще го прави това нещо и го пуска в истинския свят да управлява автомат. Минава приятелски танк, бум-бум-бум, минава вражески танк, нищо. Абсолютно произволен принцип действа това нещо, той е изкуствен интелект. И те може да се почесват. Какво става тук, бе? Какво става? Анализи, още милиони долари, за да се открие какъв проблем с това нещо. Времето тече, пари се наливат и накрая наистина откриват какъв е проблема. И той ще, когато са го образовали този изкуствен интелект, са му дали снимките на вражески танкове. Те нямат вражески танкове при себе си. Те използват шпионски снимки. А пък когато му дадат снимките на техни танкове, те отиват при техния си танк и го снима. И в крайна сметка това, което се научи да прави този изкуствен интелект, е изключително добре да разпознава дали снимката е шпионска или направена от фотограф. Безпогрешен гений на това нещо. Ако снимката е направена скришно и снимката е направена явно, той разпознава само по самата снимка как е направена тя. И това е. Това са постигнали те и сега, когато го сложи това в реалния свят, под произволен принцип му се струва, че едното или другото и не работи. И това, те са тъпи, значи изкуствен интелект са тъпи, не, те са гениални, но не по начин, по който искаме да бъдат гениални, те ни знаят за това как са гениални в нещо, но в това, което ние искаме да правят, не може да ги контролираме. Е, все пак има автономни автомобили, които работят и не са правили инцидент. Да, така е. Тоест не е кръгла нула, но не е и каквото ни се иска. Да, ясно. Напредъка в тая. Аз имам друг въпрос. Един човек, ако започне да учи game development, ти би ли препоръчал някакъв енджин, където вероятно ще му е по-лесно или трябва да тръгне хардкор? Зависи какво иска да прави той с този game development. В наши дни това имаме нещо като нов ренесанс в последните години с Unity и с UDK, които вкарват сравнително сложните игри в ръцете на не толкова специалисти, както беше на времето. Той може да тръгне в тази посока, в този вид игри, или ако иска да тръгне в посоката, в която ще се зарови в един момент долу и ще иска да издрапа всичко, което хардуера му дава, бих препоръчал, честно казано, да започне да се занимава с неща като open source engine-ите, които имат много голямо и стабилно community. Това са Augur 3D сайта, Augre 3D, Earlift е също такъв, но даже няма нужда да споменавам останалите. Augur е толкова популярен, има даже комерциални игри излизали с него. Толкова голямо комьюнити, има толкова неща има писани за него, че това е най-добрият избор за човек, който иска да тръгне да се занимава с по-ниско ниво с разработка на компютърни игри и той е C++. Също така, Augur е енджин на C++, той ще трябва да пише на C++ човека, който тръгне да се занимава с него. Алтернативата е съответно Unity или UDK. На Unity може да пише на каквото му душа иска, може да пише на C#, на JavaScript, на Lua. Пък на UDK може да пише на Unreal Script или който прилича малко на Python като цяло. А какви са минималните изисквания човек да почне като джуниор гейм девелопмър? Понеже тези хора са рядкост, които знаят нещо в въпроса, в повечето фирми да знае C++ на някакво приемливо ниво. Това е изискването. След това фирмата се ангажира да го обучи на поне на инхаус нещата, които те ползват. Ама какво приемливо ниво, смисъл по-хардуер такова? Моля? Приемливо ниво може да бъде и това, което учим в софта ни, примерно за C#, ама може да е супер хардверно. Не, точно абсолютно приемливо на ниво C++ означава, че е научил да програмира, знае горе-долу какво е C++, няма трябва да го учат на C++.
Това е. Ако ще учат, може би, на някакви неща, но поне на най-големите основи, това се очаква да... Часови методи, дискретна математика... Ако му се наложи, плюс. Да, плюс са всичките тия работи, но не е нещо, което се очаква. Аз започнах като програмист в една фирма, в първата фирма, когато започнах реално работа като програмист, аз започнах, защото познавах шеф. Нищо повече от това. Можел си да програмираш все пак или не? Можех, но това не беше нещо, което по някакъв начин беше проверено или по някакъв начин тествано. Беше, здрасти, аз мога да програмирам, ела, по Юго и така. Ти ако не си можел да програмираш, аз ще се стръгнеш. Да изчезна на третия ден. Нещо друго?